И включено ли? Сега включено ли? Да. Сега снима. Да. Моля, ни камерата после. Кога страна ще станеш, така ли? Ма без мене. Кога кажи тук среща се стане? Чакай, къде не ти влиза? Тя си ги добре. Така ли можеш да пазите малко? Как сте днес? Днес снимам скрит. Кришка си. Вече по-много време. Не беше ли това? Също бе. Белин, крачка назад. А, като звук, какво ще кажеш? Ако включиш микрофона, ще ти кажа. Включи ли микрофона? Аз включвам. 1, 2, 3, 4. Сега вече е включен. Включен беше. Добре. Ало, едно, две, три. Не, стой си там. Да. Моето как много специфично този мотор. Какво трябва да После се ще го разгледам. Какво да направим сега, като нямаме брошка? Той ще си го държи сам микрофон. Яй. Да се вяе. А, така, за да се вижда целият мотор. Да. Защото иначе една розова гривна с ръка. Дали си пак на розовата гривна. Айде! Айде. Ти грешки допускат най-често на туристите, за да се прочупят толкова ефикасно. Ами ако мога да кажа, че първите грешки, че карат мотор в България, това е основната. Както се вижда, даже като има коловръстник, като там се види. Хей, може беше правилно мотори, точно ясно къде трябва да карат колоездачи, пешеходци, има огромни дупки и предизвикателства. Това се едно се подпише смъртната присъда, да караш като коловръстники в България, най-вече в София. Друго нещо? Ами, без ви кажа, че ние мотористи сме грешка на природата, но всъщност основното нещо е да подцениш мотор. Това си много, освен че голямо чудовище, това си средство за масово унищожаване. Тъй като мен, което ме притеснява, не толкова самия аз попадна, защото аз имам протекции на местата, тук, за краката. Но ако не дай се Боже, има около мене хора, както веднъж един ми скача изведнъж от ясно, ако сега ще набие спирачки, най-лошо случай да падна. Обаче това чудо, като сдуска някои хора, особено пък деца с колички, както такъв случай ми се случи пред мене, това не е за подценяване, още повече хората не си пуснат гумите, даже сега при нас трябва да си сменят гумите, като вече тя малко е за смяна, а пък и времето още е леко студено, не е толкова топло. Основното нещо вече караме между колите. Сега вярвам, че мотористите ни търсим, където ни е най-сигурно и там, където има повече място за маневриране. Но не всеки трябва да има самочувство, че е експерт и шампион по мотори, за да кара по този начин. Това, което демонстрирахме, беше може би как трябва да се кара. Има ситуации, аз винаги предвиждам, че ако някой изведнъж спред пред мене, къде мога да вляво и дясно, имам достатъчно пространство да сами аз да спя, тъй като когато са само две колела, спирането е много по-малко и маржина за грешка е много по-малък. По отношение на грешки, това даже не е грешка, това е безразсъдство да се кара без каска. Може би аз, понеже в Канада едно, че там законите са много сигурни, но ние не сме, и въпреки, че медицинското обслужване е на ниво, в смисъл, там няма че да си богати, да трябва да са добре обслужени. Хората казват, защото за някакви кашни хора ние трябва да плащаме, защото все пак е труда, а това би да се посили живот в повечето случаи. Както даже сега случай с Нелсън, ако няма дори без ски и карала с каска, това би могло да спаси живота. Другото нещо, аз гледам ръкавичките, поне някакви ще да са ръкавички, това са кевлари, които просто много се спускат падане.
то просто чудо тук в България, особено в София, да не фанеш. Няма как, аз съм ги мислил, не знам, терористи ли са правили тези пътища, но ако ще на някой да им бяха дали задача, виж какво, искам да стрелям мотористите, по-добре от тия пътища няма начин да си обжижат баса в мотористите, защото както да го мислиш, пътят в България в София е като един полов член. Той се разтяга и се разширява според времето. Когато, ако тръгнеш, например, по Лидица, където излезем, ти трябва да имаш много добро развито или познание в изкуството, защото там е всеки един кубизъм. Нали? Ти гледаш една картина Пикасо. Тук парче, там квадратче. И ти си знаеш един комфорт, че може да ти е сигурно. В един момент обаче ще издика някаква друга, която изобщо не знаеш как се е получило. При положение, че между този реставриран или ремонтиран път би трябвало всичко да ти е ремонтирано. Тук можеш вече като го следваш към Цариградско шосе, там гледаш малко едно да видиш, че има разрези, вече гледаш ренесансови период. И завиеш ли по Евлоги Георгиев вляво, там вече гледаш рисунките на Дали. Асфалтът е разтечен, той е като дунавски води. И сега се чудиш, сега трябваше да с спортния мотор ли да излезе или с офрода да излезе. Така че това си предизвикателство и наистина човек, за да оцелее, трябва наистина да е много концентриран, да има най-доброто, което може да има като предпазки, като предпазни дрехи. Аз съм селен от драк, защото са специализирани и да не подценява пътя още повече хората. Много мотористи, щом почне сезона, качват се маските за тях, без каски, без... Ужас, не, това само аз като го видя на телефон, аз това моето приятелко не бих се качил, просто колкото да си добър. Фактор изненада тук то навсякъде. Значи, дори понеже обичам повече да гледам да карам скутер, защото това е мъка се използва мотора в София. По-добре да ме пият, по-да карам мотор. Но дори с колело, като карам, те те удрят, блъскат те и това е нещо нормално. Толерантни ли са на пътищата? Ами, това е голям късмет да изгледаш на толерантен шофьор. И това са от хората, нека хора просто много разберат, че когато си на 2 колела не е като си на 4. И че ти не може да изведеш рязко да спреш, особено по мотор, без да има последствия или да има акробатични изпълнения. Просто това е невъзможно. Но има доста случаи в Канада, понеже момчета са умирали и то млади хора, баш един от тях в ръцете ми. Изненадващо какво поведение имат хората на пътя. Случва ми се жена, просто тя или говори по телефона, или червилото или нещо се прави в същия момент и те вижда, но няма нали да ги зарежда тези неща. Явно зле да си начерви устните по-важно, отколкото дали, че може да бъде моторист. Мен са ме блъскали, са бягали, такива случаи са. Така че всичко си въпрос на човека, но моториста трябва да е подготвен, че да си на война. Аз чувам тук по 6-7 души на ден периодично. Викам, какво става, бе, нападени ли сме? Защото това са някакви пиши случаи. Гледате ли се взема книжка за мотор? И специалиста ви гарантира, че като вземеш книжка, трябва да че си качествен водач. Не знам как е в България, защото не съм взимал книжка в България. В Канада нищо не знае. Може би това е правилното, че вместо такова, както в България при приятели, кой чул, не дочул, прочел, не допрочел. Взех си 3-дни курс теория, накрая изпит, със собствен мотор отивам и ми връчих книжката. И ми казаха, че първите 30 дни, 98% аз ще ме вдъхнат и ще падна. Защото не си освоил рефлекси за самозащита и наистина така се получи. Още на 29-ти ден да блъснем. И то какво става? Карвам си, този при мен не дава никакъв мигач, че ще завива надясно, той от лява страна блъскаме, падаме, окей, аз оцелявам, нали? Отупвам се. Докато гледам този какво прави, гледам един тир. Онзи явно не видял мотора ми и гледам как това движение минава върху мотора ми. Викам, сега ако беше приятелката ми без каска, особено на земята, той щеше да си мине и щеше да си продължи. Така че оказва се, че в България не само шофьорите, като карат, ами даже когато оставиш колата, както случи се, оставих аварийния чип и някакъв пиян ли, отишъл, блъснал я, те в първата и втората кола и избягва. И фактурщото е, че тук освен, че те правят тези нарушения, удрят жертвата, в повече случаи, понеже по това знам, са бягали. Това не сигурно. И няма свидетели. Това е очудващо. Това е лично опит в България, който е. Работата на пътищата, освен дупките,
поведение на пътя на моториста за България? Значи ние мотористи доста много се поддържам, може би това беше първото причина в Канада, че винаги се поздравляваме. Не. В това отношение, но това, което ме прави най-добър критерий за да оцениш кое как е разлика между България и Канада е, че от всички мотосъбори, които съм ходил в Канада, в Торонто, извън него, когато организирано с полиция, аз не знам един човек да падне. Много добре организирано. Няма в мотосъбора да мъкват коли. Този мотосъбор на 28 април, първо ще чух, че някои души са потрошили. Как? Да, 28 март, някои души са потрошили. Плюс това гледам, че по време на мотопарада имаше коли, какви не, всичко само не това, което трябва да се направи. И смятам, че за бъдеще това е доста един сериозен проблем, който когато се организира такъв спорт, трябва да се вземе предвид. Още повече това, което ме шокира, че по време на престола в парада имаше алкохол, което е недопустимо в Канада. Просто в Канада, където имаме на събор, стават полицаите пред него и ти чака. И добре дошъл си минаваш, докато вие, че си колелата спират, не те пускат да излежа, това си отразнееш. Ти като моторист, какво ще препоръчаш на момчетата и момичетата, които сега взимат книжка и смятат да се качат на мотор този сезон? Първо, това, което аз на мои приятели им предлагам, ги учи над ТВ преди да вземат опит с скутер или с мотор. Но основното нещо да не подценяват, да мислят, че последствия няма да бъдат само за тях, тъй като те рефлектират и на жертвите, също така и на роднините, не само на жертвите, а даже на собствените роднини. Тъй като едно от онзи ден той при една позната, тя ми каза за сина, вече с мотор, историята кара, изкачва от някъде шофьор, той за да се удари в него, минава вдясно, катастрофира, разбира шофьора се продължава, изобщо не го зачита. Той би имал късмет се оцелял. Но това ночи му е няколко месеца в гипс, трагедия за семейството, разход 40 000 евро някой демонстрирал само да му правят какви не съм го прави, защото в такива случаи чул съм, че в България направо най-лесната процедура режат ръката. Така че какво да правят преди да се качат на мотора, да са сигурни, че си имат най-малко техния контрол, ръкавици, добри обувки и да внимават, и да се оглеждат наляво, надясно, да сканират. Това вече се добива само с опит. Колкото говориш, ти ако винаги ще има някакво пани, няма как. Още повече, ако искаш да караш мотор на тръпката. Така че и да не отида с това самочувствие, че сега са взели книжка и вече са майстори на пъти. Твоите най-големи грешки на мотора, които може да се признаеш и които зрителите не трябва да опитват сами? Значи, да речиташ, ние демонстративно минахме по край, нали, ляво, да речиташ, че на някакво такова малко разстояние ще се разминеш и че точно в този момент, когато идва насрещен шофьор, не е концентриран, това е голяма грешка, която може да коства живота. Грешки, които съм правил, без каска не съм карал. Просто още повече, даже мразя без ръкави, защото за мен е първото живота ми в пръстите, когато се карам хляба. Просто аз обичам така, това е един самурайски жест, не си водиш цялата коробка, да тръгнеш на мотора. Грешките са просто... Аз може повече съм дал грешки на други, които са правили, пред мен са строшили моторите, колкото да съм и аз. Но наистина да тръгнеш без да си проверил мотора, първото нещо, което трябва да се провериш. Ето сега, например, оказа се, че моите светлини, хем ги поправих, излезнах от момчета, който ми прави, те не работят, което е лошо, защото вече направо останеш една тревога. Има хубаво да си имаш един кит, който ако случайно ти спука гума, да има на място си го ремонтираш и вече е добре да кажеш други мотористи, защото ако се случи нещо, поне да знаеш кой е по-раз от тебе да са и да си гледаш следващ пъти. Просто защото при големи мощни мотори, за нещо друго не трябва да мислиш, даже двойка не трябва да заглеждаш или птичките, защото просто скоростта е доста голяма и всичко става за част от секунда. Стоп, сега ще разгледаме мотора. Я ви покажи ръкавиците пак само. Там. Да. Само както си ги показваш. Да, това си кевлар. Значи важно е всички места, които да се добре станете, за да имаш добра хватка на ръкавиците.
тези места, които те са подсилени, това е за да не се прожули, защото едно падане, особено на асфалта, просто се драл кожата от всякъде. И отдолу сега да видим обувки на коленки. Вече на коленките те са вградени, обувките тук имат предпазители. Сега има и други вид лепинки, които ако завиваш вече при състезанието при каране. Аз между другото затова се носи идентификация, защото ако карам с голяма скорост, едва ли ще ме разпознаят, поне да знаят, че коя кръвна група съм. Я да видим гумите. Ти да ги покажеш там гумите показваш, отпред предната. Значи, не, това трябва човек да си побои гумата, но това не е добър пример. Може би задната кажа да дойме. Добре, оттам само каската пак да ни покажеш. Значи каската... Така както си беше долу. Само я посочи. Каската аз съм избрал най-добрата, тази, която, тъй като за да няма запотяване, има си малко air condition, че тук, което е доста важен елемент, тъй като малко излишни движения, всеки излишни движения трябва да ги елиминира. Но при всички положения това трябва да се специализирана каска, която се е за тази цел, тя е специализирана точно за да не се пада на това. И ако някой ти изпука на видиш, че изпука, по-добре да се измениш. Здрасти. Тя почва да се рецепта. Юли, ти ли си? Сега както си Ай, ще ти върна след малко. Добре. Някакви движения, както си около мотора, самия мотор. И плочките да им видим близо. Какво? Да. Но между другото, като го върна, това са просто плочки. Бих искал да знам лекарите, ако ме защитят, че имам кредитна карта, което трябва най-доброто да се избере, защото това ми зависи живота. Това чули го между другото? Да. Виждам това. Между другото, това, което бих искал да направя, може ли да правим един кадър в близко? Не искам да демонстрирам нещо друго. Което надявам се, че това нещо ще стегнем на хората. Какво? То явно, че там, долите, с микрофона ли го чуеш? Какво искаш да направиш? Не, това, което бих искал да помоля, че някой лекар вие с тази каска, тази нотификация, да види, че има кредитна карта. Ей, това е срещу лекарите. Не, защото мали другото, знам ли, ако на те не се грижи добре, може да бърза процедура. Искам да кажа, че вече слагат пирони. Сега на точно аз така в пилната сезона. Колко пирона са? 13 казвам. 13 на Мария на вниманието на брата. Точно в пилната на сезона. А той колко аз пил, не че това е интересно. Специален, може да е. Това те ще види най-десни водачи. Това не ги дава. Коя кръвна група си? А+. Значи тук мога да правим това събитие от страни. Да. Може балон да вдигнем. Днес даже говорих с ние сноубордисти. Може и такова колела, екстремни там. Пълната вече да стане. Те сега като се върнеш ще ми пише писмо. А между другото, ако искаш за да имам подложител, ще мога вече да скутер, защото там ще бъде други екипировки. Кое? За скутера да речем, защото там ще има други маневри, нали? Там ще бъде съвсем друго специализирано. Малко ако искаш да се качиш, ето тук да направя малко детайли, газ, такива Тук неща. малко да покажеш. Тук това е само единството, което мога да направя. Лекичко, не нещо. Да. За да може да снимаме гумите отпред. Гуми малко, ръце, газ, Ще ни такива мразят ли неща. тук? Не, няма проблем. Защото ще се върнем някъде. Но аз това само оставам кръг да направя.
Да, место ли? Изядоха те кучетата. Ако мога да направите първото основното нещо е с каска. Едно палене само да ми направиш. А що не си сложи? А? Я само спирачката да видя стопа. Има много скъпа тебе. Не, отзад искам да видя. Само как светва. Да боли. Не, трябва контакт може би. Да. Да, така. Гледам дясно. Окей. Ръцете стой. Сложи как с каската си слагам Къде? там методика за обучение. Я. Те може да сложите тук. Там? Да. Добре. Ама ти можеш да направиш няколко кадри с камера. Не, тя ще хвърка. Ами ви сега. Тя да му кърва такова. Тя е в него. Ти мога да спреме.